Помощник тренер Мартин Ковачев. Ковач! Това беше предния път 2016 година. Да. Майче. Не знам. Беше. Любомир Петков, треньор на Батарите. Любо. Дунав Батин. Знаеш какви комари има там. Ужас. Лекарски екип отговаряше за поддръжка. И лекарите медали. Как е? По-ръчинския екип, който за съжаление в болница ще получи медала си по-късно. Точо Петков. Точно. Лекар ли? Да. Владислав Стойнов. Леко доктор. Те повече бягат докторите. Мартин Димитров. Администратора Велизар Кънчев. Ей го. Още Зимаска каза, че сме шампиони. И позна. Николай Греков, анализатор на футбола. Тактика. Анализатора. Да. Между другото, само ние имаме такъв човек. Анализатор. Група, да. Михаил Чириков, помощник треньор. Ето истина.